Здравейте хора, аз съм The Big Boss 6. Аз съм The Big Boss BG1 в YouTube. В Vbox съм The Big Boss BG без едното, ако мога да запомните. Добре, сега ще играем синглплеер. В синглплеер. Мултиплеер. Виждате ми скина, Да, съм бил. те обаче, че survival. Да, не сме такива. Да бе, тук не мога. Значи аз пиша survival, то не мога да отида. Да, ела тук да ми видят скина, че аз съм по 4 Pro. Вижте ми скина, промени се, но аз не съм в Майнкрафт и на това момче, което е, той е Сибър 0817. Мен има кеф такива. World. И сега сървър е български, това може да му... Мисля, че му името IP-то. Това е Толегит сървъра, креатив свят. До креатива би трябвало да е survival. Да, ето Намерих го, ела и това е survival. Тебе видя. И влезнахме, за какво няма? Ете ми, сме малко букчета. Я да се самоубием. Чакай, що си на малко букчета? Що нямам такива неща? Защото нали си спомняш, че ние не оцеляхме. И това нали е такъв свят. Ако искаш, мога да ти дам айрон неща. Не, няма да гъд. Няма да хората да ме гледат от старото оцеляване. Искаш да кажа. Аз ще самоубия, между другото, да стане на по-добичета. Аз тях красиво то вече съм убил. Аз събирам дърт да се кача нагоре. Се убия. Добре, това е странно, но да ми пише сърдо. Лагна, оправи се. Да, оправи се. На мен сам ми засича леко само. И на мен, ама аз съм пуснал 3000 неща. Ако искаш да отида на хомето, оттам да тръгнем да оцеляваме някъде. Искаш ли? Не, ще търсим. Хора, аз ще имам цяло скоро премиум Майнкрафт. За него не знам. Хора, знаете, но моите да изпиша чак, че съм левнал за секунда, че ми лагне. То в чата ни пише дали левтваш. Да. Даже трябва да се включа пак Майнкрафт. Лагна. Иначе компа ми е бър, това заради чувания нет. Имам 8 гигабайта RAM. Всичко ми е много добре. Това е само заради нета. Аз щих само от едно гледане на половин бутче. За да ни помогнете на мен и Big Boss 61. За да ни помогнете, абонирайте и харесвайте нашите клипове. Мислим, че този клип ще окачим, че ще направим общ профил или и двата профила. Ще видим. Още нали така не се знае. Ето, логвам се. Чак изключих Майнкрафта. The Big Boss BG. Не. Ще викам BG, накратко. Както кажеш. BG, ар да направим някаква подобна къща на луната, да ти показах от синглплеер, искаш ли? Или от твоя сингъл? Саше? Да. Аз по Саше. 61 или Бос? 61. Добре, Бос 60. Както и да е, хора ние в
Чак да ми кажа от хора, забравих се. Трябва да Искаш ли абонирай. да издълбая една планина за холм? Да видим. Чакай, че аз обувам. Ето и така ми сега написах ДС. Това ми никнейма. Има John Creative World. Да, Чак. обаче за креатива трябва да сте супер. Ние сме някакви такива. Ние сме много добри. Ей, пак съм... така, да. Тъпа. Сега съм на фурс. Бучета са лица. Лак. Кое това е? Какво събираш? Опитам се тук да чупа планината. Ими да, ей това да го направим някакво като холм. Някакво огромно като холм. Скивай това яка дупчица обаче. Какво е? Какви? Скивай това яка дупчица е. О, тук пълпа има ли? Не. Не. Ай, това ще го е така. Да ги Как? избием у нея. Да. Как е по-хубаво? Да направим къща на дърво или на земята? На земята, айде. Чай. Ти какво ще правиш? Кажи ми ти какво ще правиш? Чакай, Дърво ли чакай. ще събираш или ще копаеш? Чакай, лагна. Това е... хора, и харесайте ни Фейсбука. Моят Фейсбук е Митко Черкезов. Не знаете. Ще искаш да направя в описанието направо да им кажа. Знаеш как, нали? Какво? Нищо. Какво искаш? Да им да пусна в... Ох, нищо. Още. В коментара ми пуснеш там Фейсбук долу. Да. Ще видим. Ти какво ще правиш? Дърво ли ще събираш или това? Дърво. Да, Аз там братвичка. Чакай да лепне и пак да влезне. Хора, знам, само да повтарям, лага. Да знаете, ние не сме забавни. Така ли? Аха, ние сме нови в бизнеса за снимане, така си каже. Викам, че аз съм нов в бизнеса с снимане. Той не е, той в V-Box. Витко, ела ти дам бравичка да събираш дърво. Чакай, какво каза ви и продължавай темата. Аз викам, че аз съм нов в бизнеса с снимане. О, зумна. Продължи с темата, нещо говориш. Да, за това, че ти не си нов в снимането на клипове. Аз там в V-Box имах харесване. На стария ми профил. Помниш ли? Да, помня. 50 абоната имах. Честно. Малко 52, май 20 и колко абоната имах, не помня. Имаше, харесваха ми ги там, бях най-наркорял. Да, така да. Я направи един клип да станем известни в YouTube, но не да сте гледали. Да бе, няма, аз вече там си ги зарязал от стария профил. Чакай, има ли значение какво дърво, тъмно или светло? Няма никакво значение, нали е дърво. Значи, събери джунгъл за къща. То е много полезно, Саше. То се чупи отдолу и цялото дърво пада. Да, знам. Аз затова направих братничка. И тя се чупи. Събрах 45 дърво. На мен кирката ми се щупи. Скайпа ни и на двамата. Него твоето как е? Твоя скайп, моя скайп е така долна черта Черкезов, а неговия как е? Не, аз ще направя фен скайп. Значи аз си направя. Няма търсете на това. Дай си да го забравите.
да не. Ни приемай просто на този скайп. Ще им приема там първите двама, трима. Да се радват хората, нали? Така. Окей. На фен скайпа ще ни пишете на двамата. Моя там ще е да Big Boss, да Big Boss BG. Може и да се промене профилът по-нататък до Big Boss. Само да Значи е. скайпа ще ни го пише в описанието. Да, може някакъв не е тук първи Diamond епизод и Броня във втори. Чупи ми тако. Взима ми всичко. Дам броня да има меч и якъщото тук. Чакай малко да им кажа нещо. Чай мисля, че той ще пише, че ти живееш с мен. Това ще е яко, ако го каже. Кой бе? Някак тук седи и пише нещо. Аз тръгнах да си правя кирка. По на мен ми трябва да радва. Взимам едно дърво, което от него ще крафтваме. Аз имам крафтинг тейбъл. Знам, и аз имам. Аз нямам, а си намерих един крафтинг. Той имаш да... Аз имам колко дърво имам само за крафтване, съм събирал и за не. Какво правиш? Един меч искаш ли ти? Ти какво правиш? Нищо. Не, какво правиш сега? Казах ти Дърво ли са? крафтвам меч. А? Крафтвам меч. Къв? Каменен. Добре, после събери крафтинг тейбъл и сега. Ела да са вирно тук. О, намерих тук някой... Мисля, че вече много време сме снимали или не. Не знам, обаче и аз мисля, че е така. Аз посе саплингите, ще ни трябва. Значи, ако искаш другия път, като имаме да с някакъв хронометър да видим колко време сте снимали. О, хела, телепорти се да видят хората, какво оцеляване станало тук. Ма се събери айтеми. Ето, приемай бързо, че съм под вода и ще умра. Така. Лаг. Така, вече няма. Чува се Да, дали се това... развали са. Ми так, я пак приеми, защото се развали. Давай пак. Чай сега. И хора, Ето. мисля само да видите оцеляването и да спираме епизодът. Ма ти направи ли къща? Не, виж какво намерих. Уоу, шит. Хора, покажи така оцеляването е станало. Само където са им грифали, за съжаление. Така си тъпаците, които са грифали. Колашка, той е. Поне дето са грифали, сигурно са голем тъпаци, признавам го. Добре, аре, аз се видим се в 5 тук и да свърша епизода, да не е много. Окей, аре, ела. Какво спано е тук? Чакай, стой така да се зумнем. Добре, ние бяхме... The Big Boss в VBOX съм аз, The Big Boss BG1 съм, а той в YouTube е The Big Boss 61. В VBOX няма да ви сега всяко го търсите, какъв траш, смаш! Ние направихме смеше. И хора, кажи чао и аз да кажа Чао, яри, чао. И чао хора!